С удоволствие ще ви представя сега как да съставите кутия от дърво по по-необичаен начин. Като ефект ще получим една сладка кутия за бомбони или захарчета в стил винтидж. Така, за целта сега са ни необходими акрилна боя в два цвята, като цветовете може да са ни контрастни. Така ги избираме. Трябва ни восъчна свещ, шкурка, като шкурката е желателно да е по-едра, и декупаж и декупажно лепило. Значи декупажната хартия сме си я изрязали предварително и сега ще започнем да декорираме ето кутийката. Взимаме четка и започваме да нанасяме отдолу по-тъмната боя. Нанасяме боята хубаво, след което оставяме да засъхне и ще положиме восъчната свещ отгоре. След като вече сме боядисали с акрилна боя отдолу, взимаме свещ и започваме да жулиме отгоре върху самата акрилна боя, като гледаме да минем навсякъде върху самата кутия. Ще я покрием добре и така всички страници. Вече минахме с восъчната свещ върху цялата кутийка и сега ще покриеме отгоре с бяла акрилна боя, като гледаме да нанасяме максимално много боя. След като сме нанесли бялата боя плътно, сега взимаме едра шкурка и започваме да отнемаме от горния слой боя. Всъщност сега ни е доста по-лесно, но тъй като сме сложили восъчна свещ отдолу. И сами контролираме на къде искаме да е издраскана самата повърхност. Може да я направите хоризонтално, вертикално, да го смесите. Ето по този начин. Също ще стане интересно. Така ще минем цялата кутийка и след това ще направим декупажа по познатия ни начин. Сега изваждаме хартията, която сме намокрили във вода. Взимаме декупажно лепило и намазваме там, където ще поставим декупажната хартия. Вече отседената такава хартия взимаме и поставяме на мястото намазано с лепило. Отгоре също слагаме декупажно лепило. Като гледаме да избутаме максимално въздуха, за да е по-добре залепена самата картинка. И накрая, след като сме направили декупажа и той вече е изсъхнал, за да придадем един цялостен и завършен вид на нашата кутийка, поставяме лак на водна основа, като вече по желание дали да бъде гланц или мат, вие решавате. Лака няма никакво значение в коя посока се нанася, просто лакирате и получаваме ето тази прекрасна малка кутийка.